Царство животни. Царство животни обединява най-много видове. Животните си приличат по устройството на клетките, типа на хранене и активните движения. Повечето животни са безгръбначни, т.е. имат външна опора на тялото. Многоклетъчните животни са изградени от клетки, тъкани, органи и системи, които са взаимосвързани. Тип месести включва най-просто устроените животни, които имат само два пласта клетки – ектодерма и ендодерма. Специфични за месеците са радиална симетрия на тялото, две форми на съществуване – полип и медуза, стомашна празнина с единствен отвор, копривни клетки и мрежеста нервна система. Еволюцията е продължителен процес на развитие на дадена група организми в определена посока. Еволюцията на многоклетъчните животни е свързана с преход от плаващ или прекратен начин на живот към еднопосочно движение. Във връзка с това, при възникналите по-късно безгръбначни животни, симетрията е двустранна и се обособяват коремна и гръбна страна с преден и заден край на тялото. Тъканите, органите и системите се развиват от три зародишни пласта – екто, ендо и мезодерма. Тип плоски червеи, тип кръгли червеи и тип пресненци червеи включват многобройни свободно живеещи и паразитни видове. Те имат кожно-мускулна торба, с чието мускули извършват специфични червеобразни движения. Плоските червеи са първите трипластни животни, при които се обособяват органи и системи от органи. Важно еволюционно значение имат двигателните органи – параподите. Но многочетениците червеи, от които произхождат крайниците на членистоногите. Древни пресненци червеи дават началото на мекотели и членистоноги. Тип членистоноги обхваща най-много от безгръбначните животни. Представителите имат твърда и воденопропусклива обвивка на тялото. Тя им дава възможност да се заселят първо на сушата, а по-късно да се приспособят към различните условия за живот и да завладеят цялата планета. Тялото на членистоногите има глава, гърди и коремче от различен брой членчета. Крайниците също са начленени, което позволява разнообразните движения на животните. Насекомите са най-широко разпространените членистоноги. Това се дължи най-вече на активното им движение чрез летене, сложно устроената нервна система, сложното поведение и голямата плодовитост. Тип мекотели обхваща видове с меко, неначленено тяло. Той има мускулист крак, обвито е с мантия и при повечето видове е защитено от външна черупка. При мекотелите много от органите се усъвършенстват, а системите се усложняват.